Кифло. Не съм кифло. Така ли? Да. Не мога повярвам. Кое? Но че не си кифло. Кифло. Не съм кифло. Смешно. Направо. Тук съм кифа, не също не съм кифа. Сега ще покажа снимките от преди малко само така. Така. През цялото време. Как? През цялото... Няма сега. Няма да ти покажа. Утре не знам. Може да не ги слагам тия. Може да сложа нещо по... Че ще става много точно по циганчета. Да покажа на камерата. Тия колибарчетата. Чеки бе. Какво си ги кръстосва така? Защо ще да я сгъвам, ама ти нещо неща. Да. Това е с розовото. Ай тия златните лъскавите. Жълтите. Кое? Ами тия жълтите. Златните. Да бе, ще го измислим. Няма време да... За всичко си има време. Ами да. Утре ще ходим там горе на планината. Виж, това си ти даже телефон си ти остава. Ами как? То всичко е замислено. Това си ти. Аз съм. Не. Естествено, че съм аз. Е човека, който няма работа. Да. И прави кифленски снимки. Да. И прави. Така само. Да изкараме с снимките. Оли са много хубаво клип, че ще стане. Това ли? Да. Да се сумира. Всеки път правим по някакво интересно клипче. Да, бе. Щяхме да останем без кола. Да, защо не го обясниш на камерата това нещо? А си как да разпираш там на плин? Не, тук спираме, тук спираме. Бла, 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 бла. Това Натали. Да, това е Грозната Натали. Натали. Саша, ако гледа този клип, ще чуя как я наричаш. Нищо. Тя знае, че е грозна. А тя, чекай сам. По физика имам един проект. По математика всичките задачи съм ги решила. По български трябва да си напиша една теза. По английски нямам домашно. По география също нямам домашно. И по история нямам домашно. Тук се го фърля. Не бе, така трябва. Чакай, трябва да седи тук. Я да им сега да изкараме снимките, че трябва на мамините принцеси да ми ги правят. На кой? На принцесите. Кой принцеси бе? О, сетих се. Сетих се. Come on, come on, come on, come on, come on. О, тия снимки ги имам. Е тя. Да. Топа може ли да ги нямам? Ау, кой ме е снимал? О, какъв хубав часовник. Да покажем на камерата. То Васил ще го преби. Ау, тук си лечи как ми е синьо, виждаш ли? Как ми е подуто. Погледни ме. Това е, защото се усмихнала. Погледни ме. Това е, защото се усмихнала и то се надува. И от то. Мизерник. Това от днес ли е бе? Да. Не, от вчера. Негото малкия пушач. Къде ще изпуши цялото цигари? Тук всички са фанати. Доста странно. Васил, погледни го как снима. Оля, тия снимки не трябваше да ги показвам на камерата, че Ева, ако го види този клип, ще разберете, че сме били на рожден ден. Нищо. Трябва да пазиш клипа от Ева. Погледни ме. Оля, каква си хубава. Направо. Това е Мони.
Да. Това съм аз. Че видим дали има някъде другаде. Може това пак съм аз тук. Може ли теб да те няма? Бати физиономиите прави. Пулни тук. Оле, тук си хубава. Виж кой се усмихна. Да. Определено. Да, е тук. Тук нещо правиш. Тук гледам. Тук отивам към кухнята. Да, и тук вече. О, тая имам. Той ли? Да. Може ли аз да нямам точно? Тук има Sims 3. Sims 3 ли? В това Sims още ли го играете? Млади тара. То 10 години. От 10 години го играете. Ей, какво се прави? Ти се ключи ли го? Кое? Телефон ли? Да, телефона изглежда много странно. Много смешно. Но ли съм смешно? Да. Не искам да те представям, ама да. Това клип ще го добавим към реликвите. Към реликвите? Да. С изповедания. За такива. Трябва да спим в монастир, Да се пречистим. да си пречистим грехове. Но то ние като спиме на вечер, на други ден сме натръпали нови грехове. Оли, какво си кифова? Не беше го се. Не съм кифова. Аз го казвам с добро, че знаеш. Знам аз. Колкото да те дразне така малко по малко. Знам. Чакай сега. Това ще поставя така. Абе, знам, че си свободен. Знам, че си свобода, ама не бягай. Да бе, аз като го видях, и като видях всичко, само викам, о, я чакай сега. И само прочвам така. Да, не Симона само ми показва нещо и само викам, Мони. И аз само, Симона. И само, това ми харесва. И само го взимам. Да бе, нали бях там, видях. Да.